Книги, легендата 7 на 2, балада за Гунди. Това е синият рицар без броня, Олег Ковачев. А сега за всички деца, за всички деца има подаръци от преш... Можете да заповядате малко по-късно на стадион Георгия Спарухов, на нашия... трейлера на предстоящия филм Гунди, легенда за любовта, в компанията на актьорите.